Здравейте, колеги музиканти, оркестри, приятели, колеги начинаещи и любители. В това клипче ще презентирам една смесена бленда от кавал и гадулка. Защото един колега беше ме помолил, нали, и беше ме попитал просто дали наистина е възможно и съм решил да направя едно клипче и да демонстрирам. За целта съм подготвил под формата на стил за бална трапеза, акомпанемент. Ето какво представлява блендата. Знаете как да подкрепите канала, дайте палец нагоре, споделете с колеги и приятели, абонирайте се, които не са се абонирали и знаете, че този канал е случайна цел. Наследете към банката, за да получавате известни за качването на новите видеоклипчета и уроци. И който има интерес, знае как да се свържа с мен. Има контакти за свръзка в началото или в края на видеоклипчета. Окей. Okay. I'm